по това време тя си има интимен приятел, който се казва Божидар Пеков и той, и той е обвиняем за и той е и той е и той е излъкан в районното. Обаче изненадващо майка му, която се казва Мира Пекова, тогава по това време е била окръжна съдийка. Сега Божидар Пеков е в Испания с семейството си. Има семейство, има деца вероятно и се живее там със семейството си. Задържат го, викат го първи път на разпит, после го пускат, после пак отново втори разпит и после пак го пускат. Те го разпитат, защото той последно е видял Деси. Никой друг не е видял. Той е бил последният човек, който я е видял. Обаче той в едно интервю, как да го кажа, твърди, че те са скарани от 10 дни. От 10 дни преди нейното изчезване. Тази история много ме притеснява. Не мога да спа ден и нощем, търся си отговори, макар че аз да не познавам това момиче, обаче пак се търся отговори и не мога да ги намеря. Питам моя близки, семейството ми, питам и те ми казват само едно. Ще го кажа като такова теорията, така. После го пускат на свобода под домашен арест. За стойност 500 лева го пускат и той заминава за Испания с семейството, с децата си и там се живее. Така, значи, така. В колата са намерени човешки коса и кръв. Кръв не се знае до момента откъде, как, така и така. Не се знае до този момент дали е човешка или е животинска, не се знае до този момент. Нито пък косама. При него са намерени парите на Деси, телефона и златарски бижута. Майката казва, че при обискът са намерени парите на Деси, телефона и на Деси и златни накити, които са били в Пеков. Божидар Пеков. Сега да стигнем до най-заключителната част. После той на next day, на другия ден, отива в това златарско ателие, в тази заложна къща, извинявам се, в тази заложна къща и той продава телефона на Деси, продава парите и златните накити го продава. Тя е трябвало да замени с
с братовчици, т.е. племенника на майката на Дейси. Но тогава изчезва. Иво и звъни многократно, обаче тя не си дига телефона. И после той казва в едно интервю, че видял обаждане от Дейси. И това е самата история. Повече нямам информация. Това за жалост е толкова малка и не свързвам нищо. Така, сега да стигнем до самите теории и нещата за теориите и фактите, които сега е време да си поговорим за теориите и за това какво може да се е случило и да се случва с момичето. Първата теория е, че е жива, че се намира някъде, обаче се страхува или може би има там хора, които не я пускат и няма път за бягство. Първата теория беше, че е жива. Втората теория е, че тя може да е в Сърбия и да проституирва. Не знам дали казах хубавата. Първата теория беше, че е жива. Втората теория, която аз открих, е, че може да е в Сърбия и там да проституирва. Третата теория е, че е починала, че вече не е сред живите. И съм питал доста хора, включително и семейството ми съм питал, защото толкова много време е минало и още момичето не е намерено. Значи смятай как се работи по този случай. Питах и те всички ми казват, че тя вече не е сред живите. Аз мисля, че е жива, макар и да е минало толкова много време. Аз смятам, че Десислава е жива, както майка и така и аз. Смятам, че е жива и че със сигурност има семейство, деца, не знам. И че живее нормален живот. Просто обаче четвъртата теория е, че е избягала по свой избор, обаче не ми се вярва тази работа, защото са засекли движение на нея в гранично-контролния пропускателен пункт на връшка чука. Са засекли това движение там на този пункт и казват, че може да е опоявана, може да е опиянена, може да е опоявана няколко пъти, може да е опиянена
за да не може да си спомни нищо, да няма спомени за нищо. И Петя, не знам Петя или не знам кой е поне, е, че може да е в Сърбия, защото е имало движение. И се навършват 24 години. Значи, тази година, която ще свърши сега, 2025, от 2002 до 2025 са навършени 24 години от нейното изчезване. Все още не е намерена. Обявена е в Интерпол, в издирване.net. И тя е в гравата с студени следи, с безследно изчезналите и неоткритите хора. Надявам се да ви е харесало това видео. Това видео е много важно за мен. Не само за мен, но и за вас, хората, които гледате. Така че пуснете си го, изгледайте го. И искам да се извиня, че през този клип много заеквах. Това е положението. Колкото успях. И второто видео ще го кача веднага след това видео. Това видео като го кача, веднага ще кача и второто. Обещавам. И това са последните две видеа за 2025 година. Мога да кача и още последни видеа за тази година. Ще видим. Ще качвам редовно. Ще качвам постоянно. Ми добре хора, пожелавам ви весели празници, когато го изгледвате това видео. Ви пожелавам весели празници и весела нова година. И така. Чао хора, и ще се видим в другия клип, който ще е забавен. Бе хора, чао! Пожелавам весели празници и весела нова година. Чао!